Здравейте, машинки! Продължаваме с нашата поредица Паранормално и както обичам да казвам, ако случайно сте пропуснали останалите ни епизоди от тази поредица, знаете къде може да ги видите, както и тези от Мистериозни нощи. А по случай Мистериозни нощи, до края на този месец ви обещаваме, че ще излезне така дългоочакваният първи епизод. Благодарим ви много за търпението, но просто както ви казах, не смогваме. Давам ми за пример, че в момента снимаме активно сезон 4 и аз днес се върнах от Шишенци, коя част? Четвърта. Така че се очертава нещо много брутално, но нека да не ви разказвам много, за да ви изненадам все пак. Днес ще си говорим за една тематична тема по случай жегите, които на всеки един от нас са голяма мъка. За легендите около Черно море. Дали знаехте за тях? Очаквайте да разберете. Черно море е наречено така, защото ако пуснете метален предмет в дълбините, с времето той ще стане черен на цвят. През историята името на морето е сменено много пъти. Понтско, руско, кимерско, скитско, синьо и свято море. А според моряците, ако сте точно в центъра на Черно море, имат някакво тягостно чувство, че се намират над мъртво дъно. Затова местни моряци му дали названието морето на мъртвите дълбини. На дълбочина повече от 100 метра в Черно море няма живи същества. Има само 2500 вида фауна, за сравнение с Средиземно море, там има повече от 9000 вида. Няма морски звезди, тралежи, октоподи. Няма също така и корали и акули, освен един вид дребна черноморска акула. А на дъното, поради огромното количество сероводород, живеят само няколко вида бактерии. Де факто, 88% от морето е мъртво. Името на Черно море е голяма загадка. Отначало се наричало само море, дали защото за гърците е било негостоприемно, или за турците – кара. Заради многото погубени животи, то става Черно море. А от древността се вярва, че във водите на Черно море свитае само смърт. Все пак е факт, че е най-големият воден басейн, при който липсва кислород в долните слоеве на водата. И затова времето не действа на потъналите кораби в Черно море. Така морето е запазило своите тайни, тъй като не може да се стигне до дъното му, а според някои легенди там лежи дори и Ноевият ковчег. Преди 7000 години на мястото на Черно море е имало и язовир и затова днешните води не са чак толкова солени, колкото на другите морета. За пример, в океана солеността е 35%. Древното сладководно езеро е било заобиколено от селища на хора. Според някои легенди, потопът, описан в Библията, се е случил именно в Черно море. И дори днес на дъното на Черно море могат да се видят белези от цивилизация – къщи, кули и така нататък. А според някои легенди, под Черно море има мрежа от тунели. През 1980 година румънски работници са намерили входа на такъв тунел, там където е делтата на река Дунав. Съществува и хипотеза, че на дъното на морето преди хилядолетия са добивали руди и минерали. Също така има и теория, че е открита мина за добив на метали с огромни размери, разработена от древна цивилизация. При навлизането на огромно количество солена вода от Босфора под формата на солен водопад, нахлулата вода е предизвикала катаклизъм и много човешки колони не са могли да избягат от идващите водни стихии. Затова на дъното на Черно море се е образувало огромно гробище от животни и хора. Те били разядени от бактерии, които предизвиквали натрупването на сероводород. Черно море и донес е много малко разучено и крие своите тайни на дъното. През последните 1 700 000 години на Земята имало 4 заледявания, а преди около 12 500 години на територията на Източна Европа започнал малък ледников оптимум. Температурите се понижили, дъждовете спрели и Черно море започнало да изсъхва. В резултат на това връзката с Средиземно море е прекратена. Черно море се превръща в сладководен басейн – Черноморско езеро. Катастрофата на Черноморското езеро се случила преди 7600 години, след като се е скъсала Босфорската преграда поради неимоверно силния напор на средиземноморските води. А по това време Средиземноморието било с 80 метра по-високо от Черноморието. Стимулатор на събитията може да са и били честите земетресения, които понякога са с катастрофален характер.
а последствията за природната среда и тези, които обитават крайбрежието, били катастрофални. Нивото на Черно море се повишавало с 12 см на денонощие и водите му поглъщали все повече суша. И този процес продължил, докато Черноморското езеро не се изравнило с височината на Средиземно море и Световния океан. Много учени свързват тези геокатастрофални събития с библейския потоп. Разбира се, и теорията си има своите опоненти. Повечето от животните имат средиземноморски произход. Проникнали са през Босфора през последното свързване на Черно море със Средиземно море. Само малка част от обитателите на Черно море живеят в него от древни геоложки времена. На дъното на Черно море тече и най-голямата подводна река в Световния океан. Названието река в случая е съвсем условно. Това е предънно течение, носещо вода с висока плътност и соленост от Мраморно море. Подводната река притежава много от характеристиките, които имат и реките, които се намират на повърхността. Също така не липсват бързи и водопадни. Дължината ѝ е цели 37 морски мили, широка е към километър, а скоростта на течението е към 7,5 км в час. Прокопава е корито на дъното на морето. На места то е дълбоко 35 метра. Необикновено голямо е и количеството на пренасената вода. Ако течеше по сушата, по тези показатели, тази морска река щеше да се нареди на 6-то място в целият свят. Една от най-големите мистерии, родила легендата на Черно море, т.е. на дъното му, е легендарният кораб Черния принц. Именно тази легенда се счита за най-достоверна, тъй като все пак почива на безспорния исторически факт, че преди близо 170 години този кораб попада в силна буря и потъва. Корабът е участник в Кримската война и според легендата изчезва с заплатите на цялата английска войска, която е в Черноморския басейн. До тук е исторически факт. Трудно може да бъде установено дали е бил пълен със съкровища и заплати, но пък легендата гласи, че корабът не е потънал все още. Смята се, че се носи като призрак, само че не на повърхността на Черно море, а на определена дълбочина. Тук има и малко логично обяснение, тъй като всеки предмет си има положителна и отрицателна получест, т.е. може да потъва или да не потъва. Има един момент, в който се получава уравновесяване и в легендата се предполага, че кораба се намира на дълбочина между 50 и 300 метра. И от време на време, според разказвачите, този кораб се появява на повърхността и после пак потъва. Много повече легенди за несметни богатства има за Черно море. Според някои, златото на полководеца на Александър Македонски Лизимах се намира точно там. А и също някой от златата на Вълчан войвода. Обаче дали това наистина е така, за сега никой не знае. На дъното на Черно море лежат и много кораби, които биват непокътнати до днес. Това е така, защото на под 150 метра няма кислород. Или така наречената сероводородна зона. Дори корабните въжета и цялата арматура и техника на кораба седи като непокътната. Световния океан няма друг такъв воден басейн. Най-древните запазени кораби са от почти всички периоди на античната епоха. Средновековни от 17, 18, 19 век, както и съвремени. А интересните митови легенди не спират до тук. Според уфолозите, Черно море се намира под калпака на извънземните. Там има голям брой подземни и дори подводни бази на извънземни. Например, НЛО – излизането под планина Медвед в град Большая Ялта в Крим е доста често явление. През изминалите години на Черно море има и много регистрирани НЛО-та, или така наречените извънземни апарати. Те са доста необичайни и до някаква степен дори вълшебни. Именно нещо подобно Росен Женов от България е успял да заснеме на Черно море, близо до град Бургас. Това не можело да бъде самолет, хеликоптер, твърде необичайно за земен летателен апарат. Той е уникален дори за НЛО. Що се отнася до уникалността на това видео, според някой няма нищо уникално, тъй като жителите на Крим в частност виждали много често такива явления. А може би известният уфолог Скот Лоуринг е прав. Той бил един от първите, който анализира видеото и изказвал мнение за НЛО-то. Смята, че излита от подводна база и пулсира в момента на оттичане на излишната вода. Дали това е така или не, ние само може да гадаем, но пък може да наблюдаваме пулсиращото око. За 60 години в акваторията на Черно море са документирани 118 случая на поява на неидентифицирани обекти. Свидетелства били открити в архиви на военно разузнаване на Съветския съюз.
А във водите на Черно море периодично се случват някакви странни събития. Източници от хидрометеорологичната служба на украинските BBC са съобщили, че мониторинг на явленията се води от 1993 година насам и няколко пъти са видени и документирани НЛО. В стари архиви на военноморските сили на Съветския съюз има доклади за наличието на НЛО-та още от 12 век. Наблюдавани и документирани са изплуващи или висящи над повърхността на морето светещи кълба, подвижни светлини петна, кръгове, светещи въртящи се колела на водната повърхност. Те излизали от дълбините и се местили във водата. Също така има и подводни обекти с неизвестен произход, които се придвижвали със скорост много по-висока от тази на най-съвременните подводници. Често се случвало едновременно с появата на някои от тези феномени да се повреждат техника и морски съдове. Засичани са и радиоизлъчвания с неизвестен произход, както и НЛО, появяващо се в райони, където са съсредоточени военноморски части. През май месец 1979 година, на по-малко 20 метра пред един военен кораб на съветския флот, от водата излетял голям светещ дискообразен обект. Водата се издигнала като купол след него и след това се стоваря обратно, което естествено предизвиква огромна вълна. Екипажът успял да заснеме НЛО-то преди да изчезне. През нощта на 12 август същата година, военният инженер Яков Подвязни, заедно с още двама военни в продължение на 2 часа и половина, наблюдавали маневрите на светещ обект над повърхността на морето. Инженерът направил 9 снимки и разгледал това НЛО. Било с размери между 50 и 100 метра, имало 4 реда светлини на корпуса. Движил се на между 5 и 20 метра над водата, като от време на време си променял ъгъла спрямо хоризонта на водата. Намиращият се наблизо кораб го осветил с прожекторите и веднага от него се отделил светлинен лъч, който няколко пъти променял формата си и примигвал. Често се случва и с появата на тези НЛО-та да се развалят техники и морски съдове. Също така се засичат и странни аудиозаписи, както и НЛО-та. Е, машини, това беше епизодът. Надяваме се да ви е харесал. И ако не сте се абонирали за канала с камбанката, бързо да го направите, тъй като, както разбрахте, ще излизат все по-интересни и по-интересни видеа. И да ви напомним, че много работим върху Мистериозни нощи, сезон 4. Знаете, задават се много интересни видеа от Америка, Шишенци, Чаш 4, а и не само. Така че наистина следете си известията. А ако също така имате идеи за видеа от този тип, напишете ни ги отдолу като коментар. Чао и до нови срещи! Чао!